Господи, сега е Коледа. Чувала съм, че по Коледа изпълняваш желания. Моля те, благослови България, така че тук хората да бъдат щастливи. Моля те, направи така, че татко да не се налага да ходи да работи в Европа, за да живеем добре, и кака да не трябва да учи в Англия, за да има бъдеще. Просто много ми липсват и искам да са тук, не само да си идват за Коледа. Господи, сега е Коледа. Сигурно имаш много работа, но нищо няма да ти попречи да изпратиш ямбълските коледари да ни благословят. Моля те, Господи, моля те.